Тази сутрин продължава. Недостигът на квалифицирана работна ръка, бавното обслужване от администрацията, както и нелоялната конкуренция от сивия сектор са сред най-големите пречки в дейността на фирмите в България. Това показват резултатите от анкетата на Българската търговско-промишлена палата. Гост ни е председателят на БТПП Цветан Симеонов. Здравейте! Здравейте, добро утро! За проблемите на бизнеса и за нещо много любопитно. Какво предстои на бизнеса през 2017 година от вашето проучване? Защото се оказва, че бизнеса планира да повишава заплатите. Дали това обаче е възможно? Ще разберем в процеса на разговора ни и в детайли, когато стигнем до тази тема. Какви обаче са основните проблеми, които посочва бизнеса от вашето изследване и кога е направено то? Най-напред трябва да кажем, че то е съвсем прясно изследването и тук е първото му обявяване. Първо, края на април, 24-26, беше проведено това проучване. Отговориха повече от 110 фирми и браншеви организации, повече от обикновено. Това е традиционно. През две години го правим това проучване, за да видим и промените, да могат да се отчетат различията. Изключително актуално. Предполагам, че голяма част от проблемите си остават едни и същи и сега, и преди две, и може би преди четири години. Какви са проблемите пред бизнеса, които посочва като основни в този момент обаче? Те са изписани на екрана. Това е липсата на кадри, което вече е променено от преди две години. Тогава това беше на трето или четвърто място. Сега е на първа позиция. Сега е на първа позиция. 91% липса на кадри. 91% и се връщам към това, което на вас ви е направило впечатление, вероятно и на други ще направи, че около 60% от бизнесмените, когато ги питаме, защото първият въпрос е какво им пречи, а вторият въпрос е какво смятат да правят, смятат да увеличават заплатите. Това е добре, звучи сигурно като музика в ушите на синдикатите. Ние също се радваме, когато се увеличават заплатите, но погледнато в устойчив план, това не е добро решение. Затова, защото на практика ще има крадене на кадри. Когато вземат кадър при липсата на София безработица 2%, при санитарен минимум 3%, по статистиката на МОД, това означава, че от някой друг ще загуби този работник. Проблемите пред бизнеса видяхме преди малко на първа позиция, ако може колегите отново да покажат, беше липсата на кадри. И бавното обслужване от администрацията обаче се появява на второ място с 80%. Преди беше на първо място и то продължителни периоди. Сега също не бива да подценяваме, че това е една много сериозна пречка. Стига се до там във всички сектори, че има и предложения, те са много важни да ги чуем ние, има и предложения въобще да не се дава, защото администрацията, освен с бавното си обслужване и с некоректното провеждане на обществени поръчки, да не има такива утопични, има такива утопични, да не провежда общинската и държавната администрация обществени поръчки, че кой ще ги провежда, нали? Проблеми пред бизнеса, нелоялна конкуренция, продължаваме 68%, чести промени в законите, 67% от запитаните и 60% от запитаните отново казват корупция като един от основните проблеми пред бизнеса. Смятайте администрацията и корупцията на едно, защото това е един и същи проблем. Нелоялната конкуренция е много важна. Отново напомни бизнеса за това, че монополите в България не са под сериозно контрол. Напомни за това, че трябва една прозрачност на тяхната дейност и много по-сериозна и коректна работа на Комисията за финансов надзор, на Комисията за защита на конкуренцията и Комисията за защита на потребители. Да видим обаче условията за бизнес и каква е оценката на фирмите, които вие сте попитали. Одобрението, финансовата стабилност 75%, осигурителната тежест 61%, ставките за корпоративния и подоходен данък 52%. Това са нещата, които бизнесът одобрява. Нека да видим и какво не одобрява, за да може да коментираме. Образованието почти 80%, съдебната система 76% на втора позиция, цените на енергийните ресурси 62%, условия, които затрудняват бизнеса и неговата работа. Тези три елемента могат да бъдат предмет на дълго обсъждане, но образованието отново виждаме обещания за повишаване на заплати без обвързването на
повишението на тия заплати с постигане на по-добри резултати. Днес чухме, че започват вътрешните проверки и контрола на нивото на образованието ни в основните училища. Отново не е обвързано това повишение на заплатите да отиде в онези преподаватели, които имат добри резултати с учениците си, в онези училища, които дават добри кадри. А не просто, както казваме, на калпак, защото на калпак. Ето ще повишават заплатите на учителите, но на всички, а не на най-квалифицираните. Това се правеше до сега. Ще се увеличават заплатите на работниците, но това не означава, че те са по-квалифицирани, а просто защото има липса на кадри, което задълбочава проблема, но не го решава. Решението е и внос за работници специално, решението е и внос на кадри, улесняване. Уникално е начина, по който един работодател какъв път трябва да извари, за да внесе работник. Ето, през 2017 ще се търсят нови пазари, 86% ще се обучава персонал, 66%. Може би този персонал, който трябва да дойде от чужбина, също трябва да бъде, обучен. Това е по-лесно да бъдат обучени тези хора от българските диаспори в чужбина и не случайно и нашите анкетирани фирми дават такова предложение. Що се отнася за увеличаване на заплатите, пак казвам, това не решава въпроса. Но 60% от фирмите са готови да увеличават заплатите. С колко биха го направили? Това е въпрос на оцеляване. С колко ще бъде, ще зависи от това с колко ще могат да привлечат кадри от други фирми, но това, пак казвам, не е устойчиво. Има един точно в този раздел на проучването. Ще купят ново оборудване, 58%, това е добре, говорят за обновяване, но като че ли са малко фирмите обезсърчени за развитието на иновациите и това е много опасна тенденция. Само под 40% са тези, които мислят за иновации. А това е също много важен и спасителен път. Мястото на палатата е точно там, в първата част, където 86% искат търсене на нови пазари и търсене на партньори, които ще им донесат иновации. И да им помагате. И да им помагате, естествено. От палатата. Необходими промени. Електронно правителство. Квалифицирани кадри отново се появяват като желания. Данъчни преференции и по-ниска осигурителна тежест. Отново кадрите са на втора, на челни позиции. Челни позиции. На кадри. Електронното правителство ще помогне за тежестта на администрацията да отпадне. Абсолютно. Ние имаме вече обещания на управляваща коалиция, дано ги спазят тия обещания, включително и това мълчаливото съгласие, което ще бъде цяла революция в нашата администрация. То наистина звучи, но нека да се революционно, но нека тази да се административна тежест, дали да. Ще падне всичко това, което декларират и от ГЕРБ, включително и ДПС, казаха и ние ще сме за това, ще подкрепяме. И по-ниската осигурителна тежест също е важно да се отчита, защото когато се вникне по-дълбоко в нашата данъчна система, се вижда, че да, данъците са ниски, но тогава, когато разхода за един работник, макар и с ниска заплата, за осигуровки, за здравно осигуряване, надхвърлят доста сериозно това, което е поносимо. Предполагам, че ще запознаете с това ваше изследване и управляващите, за да могат все пак да допринесат за развитието и на бизнеса в България. Благодаря ви. Бито ви допренесе за това, понеже в кулоарите се видяхме с господин Цветанов и разменихме няколко думи. Смятам, че ще имаме чуваемост и с това правителство. Успели сте да се... Да говорите. Да дадем сигнал какво трябва да се обсъди още. Благодаря Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата с най-новото си изследване за първи път показано в ефира на BTV. Благодаря ви за това участие.